Забележителни футболни заложби демонстрираха момчетата на треньора Ангел Ангелов в зонално първенство за юноши. Младите спортисти заслужено спечелиха купа с 14 поредни победи и нито една загуба в футболните срещи. Според статистиката, това е постижение, което се случва за първи път в новата структура на футболните първенства в България. Отличните резултати дават възможност на футболистите на футболен клуб Изгрев 93 в село Царевец за евентуално класиране в по-горната елитна група. На тържествена церемония в село Царевец секретаря на Зоналния съвет на Български футболен съюз Игор Бакьов връчи купата на победителите и им пожела заслужено да заемат мястото си в елитната група. Кметът на община Свищов Генчо Генчев закичи с медали футболистите и им подари по една почетна значка от юбилейната серия. Генчев изказа благодарности към треньора на отбора, председателя на клуба и генералния спонсор производствено-потребителна обслужваща кооперация Изгрев 93 за усилията, които полагат за развитието на спорта в община Свищов, и връчи почетния знак на града на Ганчо Ламбев, а на Ангел Ангелов плакет за заслугите му като треньор. След тържествената част събитието продължи с футболна среща между отборите на Изгрев 93 село Царевец и Лозен Сухиндол, която завърши с 6-3 за домакините.